Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Живко Димитров пита каква е оценката за първата година на Шарл Люклер като пилот на Ферари. Оценката е изключително висока, защото в крайна сметка Шарл е едва в своята втора година като пилот в Формула 1, на 21 години е. И постигна наистина забележителни резултати и в квалификациите, и победите в състезанията. За мен най-силната черта, която той изрази в тази първа година в елита на Формула 1, е неговата адаптивност. Просто аз, честно да си призная, не съм виждал пилот, който до такава степен реагира и подобрява своето представяне в различни компоненти спрямо това, което му се случва. Дори ако погледнете твърдостта в двубоите, след загубата в Австрия, той стана доста по-агресивен и имаше много критики от страна на британската преса срещу това, което се случи на Монца, но в крайна сметка той по един или по друг начин, по различен начин подходи към следващите състезания след загубеното в Австрия. По същия начин в квалификациите той разбра, че най-важният момент от тях е представянето му в финалната фаза. В първите квалификации за годината не успяваше да адаптира колата си достатъчно добре. В хода на самата квалификация започваше страхотно в Q1. Q2 горе-долу нещата бяха спокойни и след това в Q3 тогава, когато пистата се променя, тя се променя изключително драматично и тази промяна е много важна. Той не успяваше заедно с екипа си, разбира се, но в крайна сметка специално в квалификацията неговите желания, оценка, поглед, концентрация, скорост, ако щете, към представянето в една обиколка не се подобряваха. Просто топ-пилотите карат с 95% в Q1, 98% в Q2 и 100% трябва да дадеш в Q3, за да вземеш пола. Нещо, което той също успя да направи. Много в този аспект прави изключително впечатление. Да, прави грешки. В крайна сметка, кой не прави грешки в своята първа, втора година като пилот в Формула 1 в Япония, удари съперника си Макс още от годините в картинга, направи други грешки в Баку, квалификацията беше провалена от прекомерната амбициозност, която имаше в неговото каране преди влизането в Стария град, около крепостта. Така че, като цяло, представянето му е изключително добро. Няма никакво съмнение, че истински талант просто трябва да бъде много внимателно развиван и шлифован този талант, за да заблести по възможно най-добрия начин. Това, което на следващо място трябва да се отбележи, е неговата психическа устойчивост, нещо, което правеше впечатление още в появата му в Формула 1. Дори във Формула 2, примерно спечели състезанието в Баку, дни след като баща му си беше отишъл от този свят, цялата концентрация, която има. Така че Шарл върви по един изключително стръмен път нагоре и да видим докъде ще стигне. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.